Добро утро и здравейте. Поканихме ви в това си качество. Бяхте съветник на Петко Сертов в ДАНС. В това време се твърдеше, че на практика сте оперативният ръководител на ДАНС. Няколко думи за тази група в началото. Сериозно ли е това, което се случва? Това е някакъв пореден епизод. До сега обаче гонехме дипломати, те бяха защитени с имунитет. Тук имаме български граждани, даже един я награждавам. Единият от задържаните, когато оставиха в ареста. Добре дошли. Здравейте. За сериозно е сериозно, но от гледна точка на анализаторите и на специалистите няма нищо изненадващо, нищо необичайно. Позволявам се да кажа, че разузнаване срещу контрразузнаване е една от най-древните игри, а пък шпионажа е втората най-стара професия, като е също след толкова почтенна. Да, след първата, след като първата. Също е толкова почтенна, колкото първата. Трябва да кажа. В този конкретен случай на нас ни направи впечатление, че се разпространиха и кадри, и материали, които са записвани. До сега, като бяха изгонвани многократно дипломати за шпионаж, това не се правеше. Спестява ли се, когато шпионите са дипломати и имат някаква защита? Защото в случая не бяха спестени тези кадри, те са доста любопитни. Аз само ще кажа практиката каква е и разбира се, има едно много голямо противоречие, което е дискусионно между така наречената секретност и допустимост до информация. Очевидно е, че такива кадри се дават. Такава е практиката и в другите страни. Не е имало такава практика по времето на студената война, вие знаете много добре. Сега включително се дават кадри, когато се разменят шпиони. Но всяка организация, включително и правителства, в определен момент изпитват остра нужда от разузнавателна информация за управленски решения и в някои случаи, когато трябва да реализират изпреварващи политически или военни ходове, или пък да повлият на нечии решения, си позволяват да пристъпят в територията на шпионажа. На глобално ниво, когато става дума за стратегическо, геополитическо противопоставяне, тази граница се размива, включително понякога липсва. Това противопоставяне се премести от времето на студената война, така да кажа, от муравите на Германия в днешно време в Черноморския регион и България, по-скоро Балканите. България със своеобразната си роля тук на Балканите в Черноморския регион и като член на Европейския съюз и НАТО, императивно е обект на засилен, интензивен разузнавателен интерес на Руската федерация. Това, което видяхме, тези кадри от медиите, е класически шпионаж. Като по учебник, с инструктажа, с групите, с резидента. Сега, това се е снимало. Жената влиза в посолство. Нейният съпруг е 74 годишен, той сега е пенсионер, наречен резидента. Той е събирал информацията. Въпросния Иван Илиев, единият, който ме е подавал информация, е награждаван служител на Министерство на отбраната, другият е работил в парламента. Чуде се колко време, докато това нещо се контролира и се заснема и се подслушва, в този момент не се ли допуска изтичане на информация или е преценено каква е тя и тя дори да е сгрив класифицирана, може би не е толкова страшна да изтече. Защото ти виждаш, че тя влиза и очевидно оставя събраната информация в посолството. Казах в началото за тази древна игра разузнаване срещу контраразузнаване и разбира се, тук имаме хепи енд, разбира се, победили са по-добрите, така да се каже. Иначе кадрите, когато служители от специалните служби, на които сме дали доверие, вероятно голяма заплата и се е клел във вярност, снимаше секретната информация с телефона си, което е неоспоримо доказателство, че той краде и продава секретна информация. Защо? И аз този човек го виждам в затвора. Ние не разполагаме с много информация, тече, така да се каже, разследване. Защото това е класика в жанра. Така се взима тази информация, за да не се оставят следи. Няма никаква друга причина да си снимаш информацията по този начин, а не я взимаш през акаунта си, защото не е за служебно ползване, а е за предоставяне на някого, на когото не му се полага да държи тази информация. В случая, разбира се, тя е предоставена в полза на друга държава,
което, повтарям се, е така, едно от най-големите престъпления. Аз наистина с това действие виждам този човек в ареста и то задълго. И ще съгласите, че там му е мястото. Да. В случая, от една страна, става дума за професионалист, който е извършил голямо предателство. Най-вероятно и награждаван, както казвате вие. От друга страна... От Каракачанов има награда миналата или по-миналата година. Облечен в доверие, прикривала личната си ценност на система. От друга страна, разбира се, е сработила системата за защита, казвам системата, тъй като много звена тук са противодействали. Но за тази система със сигурност стоят имената на хора, които са изпълнили своя дълг с висок професионализъм и наистина ние трябва да сме им благодарни и при това с чувство на гордост. Това, което преди десетилетия беше източен и западен Берлин, може ли да или е преувеличено, на наша територия да има такава концентрация Вашингтон, Москва? Говоря за сблъсък на интереси точно в България. Това казах. Някога на Моравата в Германия, където е била пресечната точка сега на тези интереси, сега е тук. Това е най-значимата зона в Черноморския регион, Балканите. И за радост или за нещастие, нали, България има своята своеобразна роля и от това се дължи наистина този разузнавателен интерес към нея. На повърхността, онзи ден се чувствах много странно в студиото, като излезе тази информация. Ние по някакво съвпадение имахме в студиото Цветан Цветанов и Румен Петков. Доколко политически се опитват Москва и Вашингтон да имат изразители през абсолютно нормално регистрирани политически партии? Защото коментарите и позиционирането са ясни. Не трябва да ни интересуват Вашингтон и Москва, а трябва да ни интересуват хора като тези, които изборихте и се вземали висши държавни длъжности. В каква степен те разбират националния си дълг и с каква, така да се каже, лична ценност на система разполагат. Аз не случайно задавам такива въпроси на господин Цветанов в последно време, като това по никакъв начин не е някакво лично. Вие сте го очаквали някъде в Своге, той си прави кампания, събира се с хора. Видях едно клипче, което разпространявате. Да, аз нося тук документи за това. И арестуван, имаше оправдателна присъда след 8 или след 9 години по делото Октопод. Това ли е начинът да... Да, след 11 години, всъщност, върнете. Господин Цветанов, заедно разбира се с премиера Борисов, ме поставиха в условията на гражданска смърт и аз съм все още в тези условия и днес. Но да се върна на това, което казахте за господин Петков и господин Цветанов. Защо аз задавам въпроси на господин Цветанов? Дори в контекста на този скандал, както вие го наричате, става дума за професионализъм, за ценност на система. Сме да твърда, че той спекулира с тези понятия. Даже търси индулгенция за така наречените евроатлантически ценности, но той трябва да отговори преди това, когато иска доверие, когато иска да управлява, какво е правил в предишното си битие на министър на вътрешните работи, на премиер, по-рано даже. Как така, ясни въпроси, той се озова в системата на МВР, аз твърде случайно. Как така изведнъж доходите, незнайно откъде изписани на неговата тъща, му дадоха основание той да обясни произхода на своите средства, за да се здобие с 6 апартамента? Само че, както ви сте оправдан по делото Октопод, така и той е оправдан по случая тъща и асансьор. Така че институциите, да, нали, те разполагат с определени данни и преценяват. Аз не говоря за проверката, но тази, която сега се извърши, тази проверка има своя предистория. И ако някой беше потърсил госпожа Алексова от НАП, която ме извършила проверката, тя вероятно щеше да каже точно как са изписани тези пари на тъщата му, за да може той да оправдае произхода на средствата. Какво твърдите? Аз твърдя, че както разполагам с тези документи, разполагам и с други, а ако реша някой ден да се върна в ДАНС, най-вероятно ще може така по-детално госпожа Алексова да обясни за какво става дума. Аз твърдя с тези документи и друго, че господин Цветанов лъже. Кампания е. И това не го правя заради себе си, а за това, защото той се е възползвал от служебното си положение, като на сайта на Министерството на вътрешните работи през 2013 година институционализира своята лъжа. Като пише, че аз се занимавам с наркотици. 2020 година, само да свърша, 2020 година Министерството на вътрешните работи ми е предоставил документ, в който се казва,
че такава информация няма в масивите на МВР. Значи, за негови твърдения си имаше дела, мисля, че 7 или 8 случая, в които за такива изказвания правосъдие имаше от Европейския съд по правата на човека. Не, не, извинявайте. Такива дела не е имало. Аз говоря за друго. Господин Цветанов е злоупотребил със служебното си положение, като е излъгал. Говоря, че за думи, когато някой е задържан и му е изнесена присъда медийно с изказване, хората си потърсиха правата. Да, но тук не става дума за права. Господин Николаев, първо, вие знаете, че бяха разбити съдбите на много хора. Лекари, бизнесмени. Аз търся въпрос като баща. Нали, дъщеря ми задава въпрос, как биха чувствали неговите три дъщери, ако аз спекулирам по този начин. И освен това, забележете, служител от Американското посолство ми казва, в интернет има информация, че вие се занимавате с наркотици. Аз имам документ, че нямам такава съпричастност. Това не е вярно. Добре. Искам да се върнем на финала на нашия разговор и към една прогноза на база на това, което казвате за интереса към нашата страна. Следващи епизоди очаквате ли с още и още дипломати или пък с разширяване на тази структура, да се окаже, че и в други институции имаме хора, български граждани, без имунитет, които изнасят такава информация. Очаквате ли разширяване на разкритията по тази афера или до разплитане на други? Очаквам такова напрежение и то си има своя естествен ход. Вие знаете, че в продължение на година и половина бяха изгонени петима дипломати. Сериал стана наистина. Декември 19-та година беше изгонен военния аташе и забележете, заради съмнение в шпионаж. Тоест, че тези дипломати са имали връзка с хора, които са имали достъп до класифицирана информация. В сегашния случай става дума за реализиране на шпионство, става дума за достъп, за нерегламентиран достъп, за кражба на данни, които представляват държавна тайна. В условията на напрежение, което виждаме, така да се каже, и по край разменените любезности между Джо Байден и Владимир Путин, на мен ми се струва, че така това напрежение наистина ще сблъска и специалните сили, от едната страна разузнавателни служби, от другата контрразузнавателни, и то ще е на терена на шпионажа. Последен въпрос, той може да ви прозвучи лишки, но е първото логично, което ми хрумна, когато съобщават, че един от задържаните е пуснат, защото бил пропял. По филмите тия хора са първите, които ги убиват. Така ли? Просто се пуска. Това е друга тема. Тук, независимо снимките, които видяхме, не е филм, това е реалност. Mm-hmm. Това е сериозна реалност. Това е естествен ход на събития и този ход ще продължи. Като се пусне, някой продължава ли да е под наблюдение в такава ситуация? Не, пуснатия човек е всъщност този, който е съдействал на разследването и това е съвсем естествено и нормално. И тия, дето не съдействат, знаят кой е. Аз казах, че очаквам този, който е снимал, да остане много дълго в затвора и там наистина му е място. Благодаря ви, коментар на Алексей Петров. Продължаваме след малко.